качваш и стой, той ще изпразва. Стой. Павел играе ховерборд. Ховерборд играе Павел. Просто се качи и ми си клати краката. Не мога ли, мане? Абе можеш бе? Стой, стой. Дреш. Браво, ето. Движи краката, той те пази. Свикна му вече, браво. Той те балансира. И сега като педала на колата, натискаш тръгва. Натискаш левия, завива на десен. Спокойно ще мине през дупката. Схвана ли му вече? Да, тениска не помага. Още 5 минути и си про. Да. Назад иска направо. Просто се наклони назад. Ти да си идваш? Не, в ресторанта още, че има яко работа. Пагеле. Пагеле. Скъпана. Пагеле. Не, пагеле. Добре. Ванка, покажи му това момент. Само ти бе. Вече про. Първо го мисля. Нека какво го мислиш това? Ти 30 минути си. Да, ясно. Просто трябва да му се доведеш. Просто искам да видя как ще слезеш. Ще се държи прав. Как ще слезеш?